Хора, аз съм Сергей Иванов Жокера. Днес ще ви покажа фокус с химикал, как влиза през носа, излиза от устата, как влиза през ухото, излиза през устата. Ето сега. О, човек! Сега ще ви покажа през ухото. През устата. Ако ви е харесало, дайте един лайк, се абонирайте, за да разберете разкритието. Ще направя разкритие, ако събера 10 абоната и 10 лайка. Не забравяйте да се абонирате, да дадете лайк, за да ви покажа фокус с разкритие на този химикал. С този химикал, как ви влиза през носа, влиза през устата, през ухото и през устата. Това беше от мен. Чао сега!